Oh my God! 3 дни след самолетната катастрофа в Сан-Франциско, все още никой не може да каже защо. Това е видеото, което кара разследващи от Националния съвет по безопасност, който отговаря за разследването, да смятат, че причината за фаталния инцидент е именно човешка грешка. Самолетът се движи твърде бавно. Ще ви кажа, че скоростта на приземяване е била значително под 137 възела. Не говорим за малка разлика. Именно това насочва разследването към пилота на самолета на южнокорейската авиокомпания Asiana Airlines. Ли Хан Кук има само 43 часа опит като пилот на Boeing 777, конкретно този модел самолет. Той е пилот от 1999 година и от тогава има над 10 000 часа въздушен опит. Въпреки това обаче полетът му е общо 9-ти на Boeing 777 и е бил смятан за тренировачен. Не обсъждаме да е имало технически проблеми с самолета. Вместо нормално приземяване, самолетът се разбива в земята. Задната част се откъсва и двата двигателя се отделят от крилата. Всичко избухва в пламъци. 7 секунди преди удара пилотът се опитва да засили скоростта. Това показват записи от черната кутия. Секунда и половина преди да се разбият, екипажът опитва да издигне самолетът нагоре отново. Боингът има опция автоматично приземяване, но не е ясно дали автопилотът е бил задействан точно тогава. Властите не дават повече информация, защото разследването не е приключило. Все още около 20 души са в болница, 2 16-годишни момичета от Китай са единствените загинали. Има версия, че едната от тях всъщност е прегазана от линейка по време на спасителната операция. За БГ Войс, Христина Тишева.